точно на някои ключови думи, които каза Ели, се показа в пещера за какво става въпрос с паметника. Паметните поколения, да. Да, паметните поколения, вътре с изхвърлените боклуци и така нататък. И след това забравата до Клисура. Този паметник, мисля, че Априлци се казваше, той е в гората и когато отидохме там с приятелката ми, почистихме стълбите от примерно 5 см шума и всякакви такива работи. Интересното е, че паметници, Априлци има навсякъде в този район, Панегюрище, Клисура и така нататък, революционния регион, но пък прави впечатление Панегюрище, когато отидеш. Явно наистина комерциализацията на събития около паметници и така нататък си оказва влияние върху поддръжката на паметниците. Наистина. Да, наистина очакваме всякакви коментари. Да. Аз казвам Владимир Попов. Първо искам да ви поздравя като инициатори на тази група за това, че се опитате да припомните на хората тяхното културно минало. Аз това се занимавам с малко по-друг период. Бих искал да ви попитам дали смятате в бъдеще да разширите фокуса си, който да обхване не само паметниците след освобождението, но и такива, които, знаете, нашата държава е богата с тях. Антични паметници, средновековни, които също тънат в абсолютно немара. Особено в Софийския регион. Всичко зависи от възможностите. Значи ние нямаме граници, които сме си поставили. Тук границата ни поставя просто проекта към младежта в действие. Но от тук нататък, след края на проекта нататък, вече нямаме граници. Стига да имаме възможности и подкрепата на хора като вас, се радвам. Ще разширим дейността си. Другото, което само искам да предложа, да пробвате да влезете в взаимоотношения с Столична община. По отношение на почистване, тъй като това наистина помага. Значи с Столична община ние имаме взаимоотношения. Да. Сега, по отношение на почистване имам разрешение от тях, само за околните пространства. Нямаме право да реставрираме паметници. И това е редно, защото ние не сме специалисти в това отношение, а изисква много големи средства. Сега дума да бъде привлечена и Столична агенция чистота, там като отговаря за разчистването на това си тяхна функция. Ние плащаме всички данък смет. По принцип, да, нямането отговарят, обаче няма. Точно това е, че за паметта е нужно не само да се почиства от 10 човека паметта, трябва да се съхранява от цялата общност. Това е така. И органите да следят за това нещо. Често казвам, нищо много пречи на човека в квартала да се почисти паметника според мен. Не е нужно да ходят по зеленяването специално да го чистят. Сега редно е да се уважаваш предците и да се чистиш поне паметника на падналите войни. А повечето паметници, между другото, които чистихме, бяха точно такива. И то не отнема много време. За 10 човека отнема около 2 часа. Максимум. Да. Плюс-минус. Сега ще ви покажа. Това, което го казахте за средновековието, е стане много важно наистина да се обърне внимание на тези паметници. Лошото, че там сега има много интенсифицирано строително дейност. Не знам дали там при Мездрите не се случва примери. За Мездра нямам информация, но понеже почиствах западната порта миналата година на Сервика, видях добре какво е отношението на държавата. Да. Още е важно да се строи. И там. Значи този паметник от нас тримата с Петър и Росен беше почистен за колко? Час и половина? Час и половина. Хората ни гледаха странно, опитаха се да преместим складът, да не ви пречи, нали? Да, и така, обществото, не знам. Днешния вестник точно. Друг е интересен е този на Урвич. Сега, аз не знам това дали има статут на паметник или е частна инициатива, но в една отбивка на пътя за Самоков, сега след малко ще видите за какво става въпрос, като боклуци. Може да поясниш просто за какво е направено това? Ами, след малко ще видят хората. Ще ги сбързнате, защото тук вече сме в действие. Тук имахме находище на стъкла. Цял кашон и повече. Ето това е
Всичко. Това са 7 чувала. Сега тук си позволихме, защото никъде не открих паметника в регистрите и реших, че частна инициатива, решихме да го реставрираме напълно. И изписахме буквите и го боядисахме металните части, естествено. Хубавото е, че минаваха хора и се спираха. Имаше едно семейство с колелета, които се спряха и казаха на малкото дете, виж, момче, така Симе, виж какво правят хората. И това е едно хубаво послание към нас всички. Мога да покажа и за другите, ако имате желание. Ако не, може да зададете някакви въпроси или да кажете някакви препоръки. Аз мога да пусна. Да, ние наистина ни е интересно, за това ги организираме тези събития, защото ни е интересно вашето мнение наистина за значението на това, което правим.